Здравейте отново, приятели на баскетбола. Току-що бе даден стартът на второто полувреме на двубоя между съставите на Правец и Локомотив 2020, отложен от 8-я кръг на западната А група Българска баскетболна лига. Зала Трярица в столицата 38 на 39, само точка пред нас за възпитаниците на Георги Младенов, които са с черни екипи, домакините от Правец изцяло бяло. И всяко и са избраниците на двамата треньори. В момента атакуват железничарите с номер 8 Васил Михайлов, с 11 е Кристиян Ставрев, с 30 е Дудев, 32 Матраков и с номер 15 Антон Диков, който пак казвам, че има 6 тройки. Между другото, да, бях ви обещал, общо 17 тройки през първото полувреме. 9 за Правец и 8 за Локомотив. Наистина впечатляващо постижение като процентно съотношение. По един пропуск и на двата отбора. Сега да видим Ставрев. Здрава битка за отскочилата топка. В крайна сметка сега красноречиви жестове от страна на случай Васил Михайлов. Това не е съгласен с отсъждането. Доста нервно бе това първо полувреме, с много прекъсвания, протести, оспорвания и нарушения. Надяваме се, че през второто вече да се насладим най-вече на спортно-технически елементи. Сега се напуснало вече очертанията на терена. Пропуснаха и Правец тук. Още една добра възможност. Съседи се в класирането. Определено Локомотив е на 9-та позиция с 9 точки. Толкова има и Правец. Само че Правец с мач повече. 3 успеха, 3 поражения. Локомотив 4 победи и само една загуба. Имат и отложени срещи, разбира се, заради тази пандемия. И затова срещите си играят без публика и затова пък са интересни. Ето сега още едно хубаво изпълнение на Васил Михайлов от тройката. 38 на 42. Така че единствено благодарение на ефира на Биланби Спорт ТВ може да наблюдавате тези здрави битки в зона Запад, Българска баскетболна лига. За съжаление, в зона Изток доста от кръговете бяха отложени по различни причини. Ще се наваксва с отложени двубои. Най-вероятно обаче това ще се случи, може би, след нова година. Докато на Запад, където са 15 отбора, най-оспорваната зона, битките ще продължат буквално до 20-21 или в зависимост, може би до последния работен ден преди коледните празници. Ще ви направим съпричастни естествено на най-интересните срещи. Сега самостоятелна атака срещу атаката бе на Матраков, а нарушението срещу него бе извършено. Да видим кой е застанал на пътя му. Това е Данил Христов, ако не се лъжа. Не, това е Павлин Ганчев, който пък е лидер в борбата под коша. 9 спечелени битки за играча с номер 99 и Павлин Ганчев. Матраков бележи 43-та точка за тима си. Борис Матраков на 27 години, крилото 198 см и при втория е точен 38 на 44. По-добре започват локомотивци тази трета част. Заправят 44-ти номер Иван Иванов. В момента с топката още една тройка за него, четвърта. 12 точки за Иван Иванов. Той и Диков са отличниците днес по този показател. Христо Михайлов сега пробва, но сбърка. Освен Иванов, на терена са още с номер 15 Тодор Колев, с 99 Ганчев. Тук много бърз, много бърз Павлов. 41-46 и ще има прекъсване за Правец. Има причини да е недоволен Георги Велчев. Рано-рано тайм-аут за домакините в този двубой.
край на прекъсването поискано от наставника на Правец. Не виждам да е направил смени Георги Велчев. Вероятно, може би е дал нови указания как да противодействат на железничарите, които определено по-добре стъпиха в тази трета четвърт. Пет точки пред нялата за момчета на Георги Младенов. Остават и 5 секунди до краято. Сгрешиха сега. Но много дълъг се оказа този пас. Много, много изключително към Матраков, който буквално се качи, виждам там на почната стълбичка, която е за призорите извън игралното поле. Добре, че не се контузи. 3 минути и половина. Началото на тази четвъртина. Много хубава комбинация. Ето продължава. Тя е заслужава да завърши с кош. Само че разводника накрая толкова добре тръгна. Само докосване дори. Само наблюдаваха отблизо акцията на своите противници, но в крайна сметка прекалиха с подаванията. Георги Младенов така доста гласовит дава своите указания на играчите в черно. Дудев опита се с едно докосване. Добре като замисъл, но може би не очакваше Васил Михайлов толкова бърз пас. Видяхте как пропиляха и двата отбора своите шансове. И дощо като идеи доста добри работи хрумват, но успяват да бъдат завършени. Сега много хубава самостоятелна атака на номер 8. Това е Марио Христов. 43 на 46. Веднага връща двете точки Иван Павлов, въпреки че на 18 години не сте има бъдеще това момче. Много 5 точки преди нас за Локомотив. Нови две точки за Правец. Дело на Ганчев. Игра с крак тук Тодор Колев. Много Дудев. Към Павлов и той сега опита тройка и прекрасно изпълнение на младия Иван Павлов. Само на 18 години. Наистина добива все по-голямо самочувствие. 45 на 51. Ето сега той, виждате как хитро открадна топката от ръцете. Но нямаше подкрепа от свой съотборник на Данил Христов. Кош сега на Ганчев. 47 на 51, макар и паднал на земята. А Дудев иска нарушение. Няма кой да му го даде тук. Естествено, доста така протестират срещу отсъжденията на двамата рефери днес. 47 на 51. Атака за Правец. Тодор Колев. Иван Павлов явно е нарушил правилата при опита да го опази. Няма достатъчно отборни нарушения още. Павлин Ганчев така е на път да се изпрости техническо нарушение с тези ръкомахания и апострофирания към съдиите. Сега той отново печели борбата, вече 10 за него. Иванов оставен сам на тройката и так му ще да кажа груба грешка, но този път той не успя. Няма нарушение тук срещу Михаил Христов, Марио Христов. Виждате какъв шпагат е направил. Той подхлозна се. Но не е разтегнал нещо само. Явно и настилката там може би трябва да се почисти. Знаем обаче заради тази изварена установка няма деца с почистващите препарати и пособия, така че с подметките на своите кецови маратонки обикновено се неутрализират тези опасни пространства. Нова грешка сега. Пак напрежение в двата отбора, доста непреизвикани пропуски и в едната и в другата посока. Задържа се този резултат доста време. Много хубав самостоятелен пробив и две точки за Правец. 49 на 51. Дело на Христов.
Иван Павлов сега. Но има ли нарушение срещу Ставрев? Да. Не успя пробива на Павлов, но след това Ставрев се намеси добре. Смяна в състава на Правец. В игра Гунински. Напуска Иванов. И с номер 22 виждаме, че влиза Владислав Вушев. При това обаче Ставрев ще изпълнява два наказателни удара. Точен е при първия. И при втория отново 4 точки преднина. Така се движи тази трета част. 3 минути и половина до нейния край. Сега смени доста в състава на Локомотив. Опита се да варира състава доколкото може Георги Младенов. Добра защита тук. Така по-агресивни са вече играчите в черно. При отбрана хитър пас на Колев. Тук обаче изпусна топката. Трима на един чистено предимство. Много добре го разиграха. И Матраков без проблеми реализира. 49 на 55. 6 точки вече е предината на железничарите. Тодор Колев. Виждате колко неприятен като защитник е Иван Павлов. Постоянно бърка така в пространството на персоналния си противник. Отново не успяха Правец и възможност сега за Локомотив още повече да се измъкнат напред. Има нарушение тук срещу Васил Михайлов на Гунински. Мисля, че е първо за него. Георги Велчев реагира, веднага смяна. Ще седне Тодор Колев, връща се Иван Иванов. Напуска и Данил Христов. На негово място Владимир Петров. Бележи Васил Михайлов. Да видим и втория му опит. Без проблеми. 49 на 57. 8 точки. Наистина отново силни минути за Локомотив 2020. Гунински. Към Иванов. Този път Ставрев явно е нарушил правилата. Да, вдига се ръката точно така. Ето едно от малките изключения. Фейерплей, показано от играч, да признае своята вина при фаула. Не, че е голяма, но с оглед на равностойността на матча и гонитбата, 8 точки си приличен аванс за Локомотив. Ще успеят ли сега? Правец пропуснаха, но имат още 3 секунди на разположение за атаката. Гунински трябва да стреля. Прави го много трудно и видяхте каква греда. Дудев избърза сега, да, изчака да се наредят добре неговите съотборници. Ето отново опитва тройка. Младия Павлов, този път не му се получи. Изпусна топката, но и Михайлов не може да я хване. Минута и 50 секунди до края на тази трета час. Още смени в състава на Правец. Опитва се всички възможни начини да прекъсне победната серия на съперника, наставника на белите. Не му се получава за сега. Продължават да пропускат. И то от добри ситуации. Възпитаниците на Георги Велчев. Отново последни секунди на атаката. Трябва да се стреля. Виждате каква просто безсилие при тези организирани атаки. Хвърля топката по посока на коша, но без никаква подготовка и резултата е видим. Сега Локомотив има възможност да поведе и с 10 точки вече, което наистина ще е сериозно. Каква тройка, каква тройка отново на младия Иван Павлов. 11 е вече предината. Много силна трета четвърт за Локомотив на основно финалната и част.
Иван Иванов явно ще трябва да се нагърби. Тръгва на самостоятелен пробив и бележи. 14 точки за него, 50-60. Не бързат сега, да, правилно успокояват. Васил Михайлов сам не успя, но при добавката. Да видим дали ще бъде зачетен този кош. Не. Михайлов е нарушил правилата. Така че разликата остава 9 точки. 42 секунди до края на третата четвърт. Истина са отбелязали в момента играчите на Локомотив срещу само 13 правец и затова и предината им е така стабилна от 9 точки. Петров греши там. Отново край на атаката. Неуспешен. Не бърза Дудев. Сега има 10 секунди до края на атаката и на тази четвърт. Васил Михайлов тръгва сам. Много добре видя, включили се наскоро в Матраков. 51-62. Има 3 секунди за атака. Тук с... може и да извърши нарушение тук, но в крайна сметка 51-62 за Локомотив 2020 след третата изиграна част срещу правец. На финалните 10 минути от тази среща, отложена от 8-я кръг на зона Запад А група Българска баскетболна лига, пряко в ефира на BioMB Sport TV от столичната зала Триадица. Локомотив 2020 вори с 11 точки, 62-51 на тима на правец. Доста работа с двамата серии Константин Русев, Георги Бреснички. Сега 2 точки за домакините, 53-62. И ще успеят ли правец за 10 минути да стопят този пасив от 10-тина точки. И по-важно дали ще им позволят съперниците. Доста смени се правят сега, опит за 3 точки. Не само опит, много добро изпълнение на Диков. Седма тройка за Диков. 21 точки всичките постигнати от зоната за 3 точки. Най-голямата разлика. 53-65. Иванов. Другият, който от отбора на правец до момента има 4 успешни тройки, 14 точки, Христов има 13. Диков определено е най-резултатен за Локомотив с 21. Младия Павлов има 12, Матраков 10. Трябва да отбележим и 13 борби за Павлин Ганчев от състава на правец, който е номер 1 по този показател. Васил Михайлов сега. Каква тройка на Васил Михайлов. 53-68.
11 точки за него. 15 точки аванс за Локомотив. 8 минути и половина. Много, много трудно правец с това, което показват до момента момчетата на Георги Велчев. Могат да стигнат до обрат. Да видим все пак. Ето сега от много трудна позиция. Две точки за белите. 55 на 67. Всъщност опита за тройка на Михайлов се оказва две точки, тъй като е стъпил на линията. Ставрев. Не успял от този опит. Марио Христов. Трябва по най-бързия начин да организират атаките си и да бележат. Това е най-важното. Да завършат успешно своите нападения. Баскетболистите в бели екипи. Сега отново им остават 3 секунди. Ганчев печели 14-та борба. Отлично пък се намеси в защита Матраков сега. Има живеци в двата отбора. Смяна Иван Иванов. Ще седне да си почине малко. Плеймейкъра. На негово място се завръща с номер 22 Владислав Вушев. Сега с топката. Не точно изпълнение. Бързат и това със сигурност се оказва влияние. 12 пункта преднина за Локомотив, 7 минути до края на тази среща. Ставрев отново продължава с опитите си за тройки, но не му се отдава поне до този момент. Хубав пас през цялото игрище. Пропусно се реваншира. Добре, реваншира се Марио Христов. 57 на 67. Мисля, че получи някаква травма Марио Христов. Ще има ли смяна в момента или не? Шестима в бяло са на терена. Да, Марио Христов напуска. За коляното се държи отново. Ще има работа за дежурния лекар. Дори видяхме, не може да стигне и до собствената си скамейка. Седна до съдийската маса, даже на мястото, където са резервните играчи на Локомотив. Какъв хубав пробив сега. Не успя да завърши успешно. Пробива бе на Дудев. Много бърз, скоростен дрибъл. Вушев към Тодор Колев. Реализираха. Да видим дали ще бъде зачетено това попадение. Имаше отново съдийски сигнал. И отново прекъсване. Това прекъсване. В крайна сметка не бе зачетен коша на Ганчев преди малко, така че разликата остава 10 точки в полза на Локомотив, които сега атакуват. Малко повече от 6 минути до финалната серена. Правец 57, Локомотив 20-20, 67. Дудев. Поразтегна се тя. Михайлов успя да стигне от топката. Добре обаче бе париран тък. Преса. Трудно изнасят. Вушев. Опитват се да бъдат агресивни в защита железничарите. До някъде им се отдава. Гунински сега към Вушев. И тройка за Владислав Вушев. Първа за него. 60 на 67. Така вече лъч светлина и за правец. 7 точки вече. От 12 на 7 бе намалена разликата. Нарушение сега на Данил Христов. Всъщност дали на Христов или на Ганчев. И двамата бяха под коша.
По-важното е, че Антон Диков, ето първа точка, която да не е от тройката, 22-ра за него. След 7 поредни тройки, наистина впечатляващ резултат на 26-годишния атакуващ гард на Локомотив. Още две точки, 23 за Антон Диков, 60-69. А времето се по-бързо тече за Правец. Отново трябва да наваксват те. Ако тръгнат на такава размяна, както върви в момента, нищо добро не ги чака до края. Гунински. Не успява обаче тук Данил Христов и всеки пропуск и всяка атака вече се оказва решаващ. Дига ръка тук Марио Христов. Той е нарушил правилата срещу Васил Михайлов, който има 10 точки и 7 борби. Тук по борба казахме в подкошието номер 1 е Павлин Ганчев. Вече са 14 спечелени битки. Този показател. Да видим сега Михайлов. С лекота бележи 70-та точка за своя отбор и 11-та за неговия актив. Още веднъж е точен. 12 точки за Михайлов, 71. 5 минути до края. Чуваме сега наставленията на Георги Младенов без фаул. Още една провалена атака за Правец и смяна отново в състава на белите. Гунински единствен, да виждам, че остава за останалите. Явно може би доста пълна смяна е направил сега. Да видим, Невушев също остава тук. Тук е и Данил Христов. В игра си е завърнал Тодор Колев с номер 15 и Владимир Петров с номер 41. И отново много хитро изиграна ситуация от страна на Васил Михайлов. Нарушение срещу него. Този път мисля, че бе на Петров. 60-71, 4 минути и половина. Сега и Вушев ще почине, връща се Иван Иванов. Да, вече няма за какво да пази основните си играчи. Борба за 15-та борба за Ганчев. А тук отново Матраков бе този, който пострада през блъсъка. Няма нищо сериозно, ще продължи. Ставрев, Михайлов, Павлов, Дудев и Матраков. Това е петицата избор на Георги Младенов. Пропусна сега обаче Матраков във важен момент, ако бе отбелязал, може вече тотално да отчая играчите на Правец. Те обаче все още не се предават с такива стрелби. Трудно обаче ще стане. Павлов. Нормално е да бързат и да пестят секундите до края, но ако реализират, разбира се. Още едно нарушение. В случая мисля, че на Тодор Колев. Този път прекъсването е поискано от Георги Младенов.
този тайм-аут, поискан от баскетболната легенда Георги Младенов. Отново чертая, той е нещо така усилено по дъската. Има така настроение и дух в лагера на железничарите. Те и ворят с убедителното 71-60. Малко по-малко от 4 минути до края. Пропуснаха обаче сега добра възможност. Иван Иванов отдавна не е правил опит. Ганчев забави се, но въпреки това добре се развива атаката. Данил Христов бележи 17 точки за него и 8 борби. 62-71. Павлов. Срещу него Иван Иванов. Ставрев тръгва на индивидуална атака. Ганчев е нарушил правилата тук според реферите. Русев и Бреснички. Не е съгласен той. От началото на двобоя си имат закачка. Константин Русев и Павлин Ганчев и продължава тя до последните минути. Ставрев обаче не е трепна тук и бележи. Показва сега Ганчев къде е бил ударен дори от съперника, преки че той извърши нарушението според арбитъра. Точен е отново Ставрев. 62-73. Отново възстановиха така двуцифрената си преднина. Гостите в този матч. Колев. Към Иван Иванов вече няма толкова празни пространства, като в началото да хвърля необезпокоян за тройки. Отново опитва обаче тройка и отново бележи. Пета тройка за Иван Иванов. 17 точки за него. 65-73. Всяка една такава тройка все още ги оставя в играта. 2 минути и 50 секунди до края. Ставрев. Към Матраков. Накуцва и той. И отново Ганчев е в поле зрението. Мисля, че четвърти фал за него. Един Матраков, който в момента има 10 точки. Дали ще ги увеличи. Да, 11-та за него. Гунински сега виждаме също недоволен от резервната скамейка. Ще има явно и технически фаул за обаждане. Поизнервика се на скамейката на правец. И Матраков ще изпълни втория наказателен удар. И топката остава във владение на Локомотив. 10 точки преднина. Много се накъса този двобой. Ето, виждате, ще си седне номер 1 в борбите. Продължава да дори е изгонен и от залата Павлин Ганчев. Много добре се прави в подкошието. Нервите му не издържаха. И след непрекъснати диалози с съдиите на второ техническо е отстранен от зала Триадица. И случват се и такива неща. А Матраков продължава да си трупа актив. Изпълни техническите. 14 точки за него и 12 за Локомотив аванс. Сега отново сирийски сигнал. Наистина през тази последна част почти не се играе баскетбол. Прекъсвания, нарушения, спорове, уточнения на съдийската маса сега. Виждаме и делегата Тодор Иванов да се намесва. Там е и треньора Георги Велчев. Явно протестират против отстраняването на Павлин Ганчев. Излишно напрежение. 2 минути и половина до края. 12 точки за Локомотив. Едва ли ще станем свидетели на чудо. Просто би трябвало да оставят да си играят баскетбол, момчета, а не да се накъсва играта. Но
Според мен няма нужда от толкова дълги диалози и уточнявания. И реферите се объркаха, вървят напред след тях играчите, след това в обратна посока отново. А, виждаме, че Павлин Ганчев, въпреки че е отстранен, е отворил вратата на залата и продължава да се наблюдава двубоя оттам. А, ето сега отиде неговия съотборник Преслав Христов. Все пак да се стигне до по-тежко наказание, за да има отправец заради нервите на, на Ганчев. Подхлозен се, падайки, Иван Иванов успя да запази топката във владение на своя тим. Осем секунди до края на атаката на правец. Дано Христов. Нарушение срещу него на Ставрев. А, по принцип в почти всички баскетболни срещи последните 10 минути са най-нервни, най-напрегнати, с много нарушения и с много прекъсвания, но тук мисля, че тази част ще се ми водещо място така по продължителност. Отбеляза сега Христов, 66 на 77. Павлов. Дудев. Явно ще играят до края. А не, освободен е тук Павлов. Взеха борбата, благодарение отново на Христов. Който, ако не се лъжа, вече има 9 борби. Близко е до дабл-дабл. И отново са риски сигнал. И пак прекъсване. Това прекъсване. Надявам се да е последно и да изгледаме така един нормален баскетболен финал на този двубой. Никой не печели от тези чести спиране на играта. Нарушава се и ритъма. Да видим сега. Дудев към Иван Павлов. Отново Дудев. 9 точки, т.е. след коша понамалиха малко разликата, но все още е твърде голяма. Сега Матраков не се огледа къде бе застанал. Топката е напуснала очертанията. На терена отново възможно за правец при една така бърза тройка да върнат интригата. Все още имат някакъв минимален шанс. Иван Иванов ще стреля със сигурност. Не успява обаче. Овладява борбата Васил Михайлов. Девета за него. Девет борби има и Даниел Христов. И е много близко до дабл-дабл. В случая по-важното е, може би, победата. Васил Михайлов ще има двойна или тройна смяна в състава на правец. Три секунди до края на атаката. Пропуска и Иван Павлов. Борба за Христов. Това е 10-та и дабл-дабл за
играч с номер 23 в бяло. 20 точки, 10 борби, но мисля, че поздравение сега от Дудов. Това едва ли ще му се услади, тъй като тимът му е на път да загуби тази среща. Отново смени. 54 секунди до края. 9 точки пред няма за Локомотив срещу Правец. Няма достатъчно отборни нарушения, за да изпълняват. Гунински в игра. Добър заслон. Сега виждаме и Преслав Христов се появява. Искат крачки на играча с номер 9. Това показва поне Христо Михайлов. Решението е друго. Продължава атаката на Правец. Къса стрелба, отново спечелиха борбата, грешка и тук мисля, че приключи всичко. И минималния шанс на Правец се изпари. Павлов. Много трудно за изпълнение. Трябва да бързат, да вкарат по най-бързия начин. Грешат обаче, Матраков тук спечели тази борба и последни секунди. Това беше всичко явно в този двобой. Ще атакуват ли играчите на Локомотив или не? Не, това бе всичко. Така при резултат 68 на 77 приключва тази среща, отложена от 8-я кръг на западната А група Българска баскетболна лига, която наблюдахте на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. Възпитаниците на Георги Младенов в крайна сметка наложиха волята си. Най-вече благодарение на силната трета част. Най-резултатни в тази среща отличаваме за победителите Даниел Христов с 20 точки и 10 борби дабл-дабл. Трябва да отбележим и 5-те тройки на Иван Иванов, който завърши с 17. Над всички пък за Локомотив с 23 пункта е Диков, от които 7 тройки. Павлов има 12, Матраков 14 и Михайлов 12 точки и 8 борби. Така, уважаеми зрители на Биоамби Спорт ТВ, завършва този двобой. Още веднъж правят 68, Локомотив 20-20-77 и възпитаниците на Георги Младенов се изкачват напред в класирането. От мен Красимир Николов и от целия екип ви пожелавам приятни минути с нашата програма.